Топ 5 на най-големите пакости, което причини икономическото мнозинство на ГЕРБ, БСП, Има такъв народ и отцепниците от Възраждане, които са от партията на Кузман Илиев в България, може ако още не са ги изключили. Номер 1. Назначиха си временни шефове на транспортните дружества на Топлофикация. Тези шефове правят обществени поръчки за стотици милиони левове с спорен резултат и с понякога продължителност повече от 3 години, която практически прескача и мандата на този общински съвет и на кмета. Номер 2. Икономическото мнозинство си назначи шефове на Метрополитен и не случайно отхвърлиха предложението на ППДБ да бъде върнат дългогодишния шеф на метрото Стоян Братоев по две причини. Първата е, че двете нови метростанции, които трябва да се строят в Люлин, поскъпнаха почти 2 пъти. И номер 2. Прекратиха обществената поръчка на Стоян Братоев за 8 нови мотриси Шкода и пуснаха същата за 16. Номер 3. Икономическото мнозинство си назначи нов общински съветник чрез фалшифициран протокол в Общинската избирателна комисия и той веднага гласува и беше 31-я глас, който им трябваше за една скандална сделка в район Изгрев. По предложение на районния кмет Столичен общински съвет прехвърля собствеността на един имот на строителна фирма, а тя за сметка на това трябва да построи нова сграда на района. Но стойността на сградата е много по-ниска от стойността на имота, т.е. софиянци са ощетени с милиони евро. Номер 4. Икономическото мнозинство миналата година предложи и си прие увеличение на заплатите на всички служители в градския транспорт, без значение кой колко работи. Това отвори една доста сериозна дупка в бюджета на градския транспорт, което неминуемо ще доведе до невъзможност най-вероятно през февруари месец тази година да плащаме заплати и съответно трябва да търсим от някъде къде да вземем тези пари за новите им заплати, а именно от строеж на детски градини на булеварди. Въпреки че тогава правителството даде едни пари, последствие се оказа, че те не са достатъчно. Например, за 25-та година трябваше да дадат 26 милиона лева за охрана на метрото, дадоха само 13. И така градският транспорт, благодарение на ГЕРБ, БСП, Има такъв народ и така нататък, продължава да водят градския транспорт към колапс, но пък за сметка на това техните шефове продължават да правят едни изключително странни обществени поръчки, без да се отчитат пред никой. Номер 5. Икономическото мнозинство си назначи шефове във всички важни комисии в Общинския съвет, с които контролира какви предложения да бъдат въобще обсъждани в Общински съвет и кои не. Ако предложим някаква важна промяна, като например смяна на шефовете на градския транспорт, е възможно председателя на някои от тези комисии, които те контролират, да каже: ами не, този доклад няма да го вкарам в дневния ред и съответно той въобще няма да бъде гласуван в Общинския съвет или разглеждан. В заключение може да кажем, че икономическото мнозинство на ГЕРБ, БСП, Има такъв народ и отцепниците от Възраждане контролира общинската икономика в общинските дружества за стотици милиони, понякога и милиарди, като включим и строителството на метрото. А техните шефове надали ще им кажат да правят нещо по-различно от това, което правят в момента.